Мой гост е учителят и историк Емил Джасим. Първо, няма как, трябва да говорим за учителите, учениците, родителите и COVID-пандемията. Това, което ми казахте, влизайки в студиото, е, че вече има разрешение всяко училище, което има желание и възможност да прави тестването. Ами да, ако може да го организира, това, което очаквахме още миналата седмица да се случи, най-накрая се случи тази седмица, сега, следобедно. Така че това е чудесно решение, защото то дава възможност на училищата да разрешат един свой проблем, докато държавата се справи с това. А ако проблема е в доставките, всички проявяваме разбиране и смятам, че това беше наистина добро решение. Как го възприемат децата, учениците? Вие преподавате на по-големите, но... Децата искат да са заедно и искат да учат присъствено. Родителите също. Ние учителите също. Директорите също. Всички, без изключение, искат да учат присъствено. Разбира се, това не трябва да бъде за сметка на сигурността и на здравето. И на децата, и на всички останали, свързани с тях. Така че, когато може да се създаде сигурна среда, мисля, че няма. Какъв е процента сега на имунизираните учители? На имунизираните учители... Изобщо, как се възприема? Доколкото знам, е вече над 50% по официални данни на МОН, но те, така, доколкото са официални, неща казани в ефира. Тоест, ние имаме така генерално един проблем с данните, подавани от МОН. Но той е по-широк, може би е друга тема. Сега, като казвате, учениците, учителите и родителите искат децата да учат присъствено, какъв е изводът от целия този кошмар? Наистина думата е кошмар. Надявам се скоро да се събудим. Изводът е, че бяхме неподготвени като общество, специално ние, до голяма степен, разбира се, и света, по отношение на образованието. Училището, в което аз работя, в Увикинд, нямахме този проблем, защото ползваме инструментите на Google за образование, които са безплатни за всички училища. Тоест и преди пандемията? Ами 8, преди 8 години сме започнали да ги ползваме. 2014, значи 7 години. Което, между другото, ни донесе буквално онзи ден страхотна новина, че сме второто в България Google Reference School. Тоест, означава? Това означава, че сме официално на картата на Google като училище, което използва техните инструменти по начин, по който те са щастливи да покажат на света. Как? Тъй като дори аз не знам едва ли широката публика, с две думи, ако трябва да го обясните, какво означава това, защото, доколкото разбирам, това ви е помогнало в пандемията след това. Ами това много ни помогна. Да, всъщност Google предоставят конкретни инструменти, като например Google Classroom, класната стая на Google, в които всички могат да вземат участие, в които учителите могат да качат своите материали, в които учениците могат да правят тестове, както аз съм правил от 2014 още. В които всичко може да се организира, така че да се получи едно добро, ние сме го мислили като хибридно образование. Mm-hmm. Тоест, вместо да мъкнат раници, тежащи по 8, 10, 12 кг на гърба, да качим всички учебни материали. Не бих казал учебници, защото съвременния свят не е. И какво е като падна мандалото, както се казва, вие бяхте по някакъв начин подготвени. Ами ние бяхме много подготвени, всъщност. Ние просто много бавно, така да се каже, завъртяхме ключа от присъствено към неприсъствено обучение. Учениците ни вече бяха свикнали, за тях нямаше изненада. Добре, това при вас. Обаче, изобщо за образованието, другите ви колеги, какво показа този кошмар? Показа необходимостта от сериозни реформи, с които се надявам да се вземе следващото правителство. И тъй като сега ще предстоят и такива... Те вече днеска вървяха тези разговори. Вие можете ли да ги следите? Да, доколкото така до голяма степен, почти целите. Не знам дали не продължават, честно казано, защото до преди малко продължаваха по отмятането на точките на съвпаденията. Предстоят много сериозни реформи. Дайте малко реформи. Информация, защото нямах възможност да предполагам и за малко критерите. Информация веднага мога да дам. Честно казано, за мен най-адекватен в някакъв смисъл беше Христо Петров, известен като Ицо Хазарта, който просто с няколко думи обясни големия проблем и възможните решения. Какво обясни той? Обясни, Ицо Хазарта от Продължаваме промяната. Да, така? Христо Петров. Той даде един много ясен наглед, макар примера винаги да е патерица, че колкото по-малко е функционалната грамотност измерена при учениците, ние толкова повече ги товарим, което наистина е така. Mm-hmm. Това е генерален проблем на, така да се каже, на начина на мислене в България по отношение на образованието.
Ние не облекчаваме учебните програми. Това, което наистина много ми хареса, колегите от Демократична България, които казаха, че са ни нужни стандарти за качество. Лично аз нескромно ще кажа, че говоря за това наистина вече близо 10 стандарти години. За качество, какво на резултатите, на преподаването, стандарт на учебниците, за качество на образованието на програмите. Е нещо сложно, което се случва по света и което обаче има как да бъде направено. Дай ми един пример. Какво в България да бъде направено? Давам защото пример. Защото сега се говори за краткосрочни, бързи мерки и това, което по-нататък трябва да бъде ешелонирано. Имаше ли съгласие за това? Как да се измерва, например, функционалната грамотност на децата? Ето това е важен и сериозен въпрос. Тоест защото това дали което учат и изобщо има някаква полза и дали го разбират. Точно така. И лично според мен така наречения държавен зрелостен изпит или така наречените матури малки и големи, така нареченото външно оценяване официално, за мен това не е добър начин. Поне по начина, по който се случваше до сега. Ако се случва по различен начин, окей. Но ние трябва да можем да измерим как се справя едно дете без да ходи на частни уроци. Тогава вече можем да говорим за качество на образованието. Когато имаме едно сравнително високо ниво на всички деца, и то разбира се, ние мерим нивото по най-ниското, защото скоростта на една група в планината, нали, тя се движи по скоростта на най-бавния. Да. Това е нашето мерило за това колко добре се справяме. Как се справят слабите, а не как се справят отличниците. Тоест, кои други мерки? По кои други мерки има съгласие? Не знам точно между другото по кои други мерки има съгласие, защото в момента, в който вече започваха да отбелязват къде имат съгласие и къде не, ги изключих. Вашето предложение, защото аз казах, че в ДНК на и така, експерти, които дават предложение, какво трябва наистина да бъде направено? Три мерки, ако можете да предложите. Веднага мога да ви кажа три мерки. Първото е да бъде дадена свобода на училищата, автономия, широка автономия на училищата и на учителите. Тоест, има обаче общообразователни програми. Няма проблем. Нека да се спазват. Просто да бъде дадена свобода по отношение на методиката, която използват. Да бъде дадена свобода по начина, по който биха могли да набират средства за училищата. Да бъде дадена свобода за това по какъв начин да стигнат до покриването на тези държавни образователни стандарти. Да. Свобода. Повече свобода. Другата, лично според мен, много важна мярка е учебните програми да бъдат осъвременени, но не в търсене на създаване на кадри, нещо за което БСП настояват с тази изключително старява риторика, а с цел да се създават свободни личности, които са способни да търсят и да преследват собствената си представа за щастие. Ние имаме нужда от свободни личности, които са функционално грамотни. И които да не отиват с отвращение на училище. И това вече е третата цел, т.е. как можем да постигнем тези първи, да постигнем свободните личности, които могат да преследват своята представа за щастие. Едното е със свобода, а другото е с възможността те да получат наистина интерес към знанието. Да стигнат до там. За което, впрочем, Google доста допринася. Нали? Разбира се, че допринася, но то не е само това. Ние трябва да запалим искрата в децата. А няма как това да се случи с тези остарели учебни програми, няма как да се случи с ниската квалификация на учителите и недостатъчната квалификация на учителите. Няма как да се случи, ако ние им говорим на чужд език, това са дигитално родени, казва професор Марк Пренски, а ние сме дигитални имигранти. Ние им говорим с акцент на някакъв техен език. А всичко друго е аналогово в момента в обществото. Има какво? Завършва ли ерата Борисов? Тези 12, защото все пак и политика е Емил Джасим. Чисто историка, политик, опазил Господ. Да, смятам, че наистина ерата Борисов, за щастие, е приключила. Ще го учим след време. Лично ще се заема с това да не се пропуска. Какво бихте да не се пропуска корупцията? Три реда в учебника по история. Хайде да не са три, но сложна задача, господин Дремджиев, за три реда. Знам със сигурност, че можем да започнем един урок за тази ера Борисов с това, че той пропиля огромен шанс. Огромен шанс България да навакса изоставането при влизането си в Европейския съюз. И тук е много интересен въпрос. Кой го създаде Борисов? Това е много интересен въпрос. Той е дълъг, този въпрос. Сложен е. Той въпрос е кратък отговор. Приключваш на друго място, приключва друга ера. Къде? В Германия.
приключва ерата Меркел, която до голяма степен е отговорна за създаването на Борисов в този момент, в изтърпяването му в годините, но да, нека да мине все пак малко време, ще дам със сигурност максимално обективната си, между другото, историческа оценка. И като говорим за история и така да завършим, защото Деян Кюранов, предполагам, че вече ни чака на пряката линия, какво става в българското дясно, в българското ляво, ако пак трябва да напишете в историята? В исторически план аз си мисля, че тук вече наистина има по-скоро друг тип вододел. И то е хора, които искат България да се развива и хора, които не искат. Защото сега ще ви кажа един куриоз. Оказва се в цялата тази история с това дали частните училища и не само те биха могли да тестват децата, ако се организират общностите им. Така? Си говорих с представители на уж десните ГЕРБ, които най-големият проблем беше създаването на социално неравенство. При условие, че това също е решим проблем. Да, той може да бъде поставен така, но виждате как изведнъж уж най-десните излязоха с най-левите аргументи, само и само за да използват политически тази тема. Върви ли обществото към изчистване? Точно от идеологеми, от това да се прочисти обществената среда? Аз си мисля, че идва ново поколение, което няма да гледа толкова за лявото и за дясното, а ще търси справедливостта при разходването на публични средства. И между другото, ако те се разходват справедливо, това е някакси по презумпция дясно. Защото всеки би получил наистина справедлив дял, а включително не изключва солидарността.